От няколко седмици кардиологичното отделение на многопрофилната болница в Кърджали е доста натоварено. Всички 38 легла са запълнени, както и повече от половината в интензивния сектор. Отделението е пълно, но по-често срещаме тези дни инфаркти. Заради жегите. Особено тежки са високите температури при хората с исхемична болест на сърцето. И тук мога да кажа, че стенокардията е най-често срещаната форма на исхемичната болест на сърцето. Голяма част от случаите са при по-млади пациенти. Сега скоро, миналата седмица, имахме 34 годишен пациент, който след разпитани не се установиха някои фактори, които водят до сърдечно заболяване. Най-вероятно е важна фамилната анамнеза тук. Срещат се инфаркти вече сред 30 годишни, пада даже и възрастта сред жените. До сега се смяташе, че жената е защитена от женския полов хормон, но напоследък имаме много млади женски инфаркти. Причините са много. Стрес, нездравословен начин на живот, тютюнопушене и прекомерна употреба на алкохол, както и липса на профилактика. За щастие смъртността намалява при инфарктите, защото инвазивната кардиология е достъпна почти във всички области в България. Ние в Кърджали също имаме добра модерна катетеризационна лаборатория, в която работят добри специалисти. Съветите на специалистите са след 30 годишна възраст хората задължително да посещават кардиолог поне веднъж годишно. Заради горещото време е препоръчително хората да не се излагат продължително време на слънце и да пият повече течности.